До обжалването на обществената поръчка се стига след отстраняването на един от участниците, който не е посочил цени за някои от позициите в публичното състезание. Комисията за защита на конкуренцията се произнася в полза на общината, но фирмата подава жалба и във Върховния административен съд, обясни доктор Дарин Димитров. Кметът е категоричен, че терена, върху който ще бъде построена сградата, няма да се продава и там ще има единствено ново детско заведение. Направихме проектиране, направихме проекта, беше доста скъп, намалихме го, пуснахме обществена поръчка, цените се вдигнаха, никой не се яви на първата обществена поръчка, никаква фирма след това. Направихме нова оценка, пуснахме нова обществена поръчка, явиха се 5 фирми, беше избрана фирма изпълнително. Една софийска фирма реши да обжалва и въпреки, че Комисията за защита на конкуренцията каза, че няма проблем, те са подали жалба и в Върховен административен съд и знаете как някои, може би и по-малки фирми гледат да обжалват, защото си търсят някакви по-различни интереси. Припомняме, че 2 милиона лева за изграждането на нова сграда на детската градина са осигурени по програма към Министерството на образованието и науката. Програмата на Министерството на образованието е до края на годината, но ще бъде удължена. Имаме и разговори да бъде увеличено финансирането, защото цените на строителните материали се повиши много. Там ще бъде детска градина и ще си я направим, стига да свърши това обжалване и да започнем поне първия етап, грубия строеж на детската градина. Законовият срок за произнасяне на Върховния административен съд изтича в началото на август.